Здравейте, аз съм доктор Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще правим много тежки операции. Така, тук имаме някаква дискета с контроли. Не ни интересува. Нека се опитаме да я вкараме в коша. Добре, не успях. Какво? Имаме друго тук. Химикалка. Мога да дам едно автографче. Ето така. Хопала. Окей, не стана най-красивото, но няма значение. Нека започваме с днешната първа операция, която е свързана с трансплантация на сърце. Как може, като за първа мисия да ми дадат толкова отговорно нещо? Да сменя сърцето на човек, оле-ле мале. Окей, шефе. Така, започваме те лека по лека. Първо да ти махнем ребрата. Защото ми прекъс... Не, спри! Спри! Подучи го където не трябваше. Сега няма да спре да кърви. Добре. Ще се справим. Окей, махаме това. Разкарай се. Да ти видим едно две шамарчета. За да се свестиш. Ставай бе! Събуждай се! Така, да разкараме тези неща. Ето, дишай от тук. Така. Трябва ми нощче бързо, за да срежем това нещо. Кръц! Готово! Оле-ле мале! Вижте го, като някой суполче. Добре. О, има камера! Мога да снимам. О, дори мога да я оставям във въздуха. Така. Здрасти, камера! Аз съм доктор хирург Шарл Хекс. И днес сменяме сърцето на този човек. Ето този. Я, това мога ли да го контролирам? О, супер! Нека светието тук. Нека сега му срежем и сърцето, за да го сменим. Добре, де. Ето тук трябва да срежем. Тук, там. И къде още, бе? Аха, готово. Добре, вече нямаш сърце. Първият човек, който жив без сърце. О, кръв навсякъде, разкари се. Нека вземем новото. Отваряме. Штрак. Ето така. Мога да го бацна инжекция. Я. Какво ще стане, ако ти бацна тази инжекция? Кръц. Спря да ти изтича кръвта. Добре. Супер. Добре. Нека сложим новото сърце. И ние сме готови. Направихме го със сей. Почваха да изпадат балончета. О, скоми на ме. Много гадно звучат. Я, мога ли да спукам балонче? Готови ли сте за магията? Уу! Бау! А, защо не се пука, бе? What? Или това не е достатъчно остро? Мана как скърца гаден балон? Бау! От какво е направен този балон, за бога? Не ще да се спука? Еха! Я тогава да пробваме с бор машината. Хе-хе-хе-хе. Спука се. След като сме готови с тази мисия, можем да се връщаме в менюто и да се захващаме с друга. Оу, не. Имаме трансплантация на бъбреци. Добре, ето го нашия човек. Може да го започваме. Нека вземе този скапел, защото е по-тенък. Кой първо трябва да махна? Ето това тук по-голямото. Така, кръц, готово. Сега отсам. Оооо, мога да ти го сложа като гердан, бе, човек. Гери, ето така, виж. Еба, си хубавия ланец ти направих, а? Кво ще кажеш? Добре, режем това. Сега, ето тук предполагам. О-о, готово. Така, нека извадим тези неща. Това мога да го кръсна, ето, отсам, за да не ми пречи. Оооо. Чакай, махаме. Махаме. Сега нека срежем бъбреците, защо ми се губи буквата обаче. Чакайте, че не ми е удобно. Хванал съм го много накриво. Ето така, кръц. Опа. Айде бе. Охо, мале, къде изхвърча. Замина си. Това можем да го сварим като боб. Така, нека отворим сега кутията. Така, хоп, айде. Ето ги.
двете зранца. Така ги поставям. Това отсам, това отсам. И ей, плюс, плюс! Охо, справи се невероятно, какво ще кажете? Това заслужава да спукам още един балон, а? Чакай, с ножицата ти скалпала. Бум, бич! Ау, боже мой, трябва да трансплантирам мозък. Уау! Сега, драги зрители, ще ви покажа как Франкенщайн се е родил. What? Тока ли изгасна? Каква е тази машина, бе? Нищо не виждам. Ей, кой спря тока? Имам фенерче. Еха. Здрасти, друже. Готов ли си да ти чупим мозъка? Добре. Някъде преди имах чук. Сега имам ли чук? Чакайте, мога да взема тази камера, за да бъде още по-готино. Ето така я поставям. Нека видим какво имаме тук. Така, отвори се шкаф. Не ми дава да отворя шкафа. Охо, чук. Добре, тук ще това ми трябваше. Така, хванах ли го? Не. Така, шефе, сега като оревче ще ти счупя главата. Така. Това фенерче обаче не може да седи на едно място. Ама на мен е удобно. Така. Чук, чук, чук. Така. Леко май ти разбих тиквата. Не знам. Нека разчистим малко. Ето така. О! Добре, добре, добре. Какво направих? Какво направих? Оле, не, този мозък се побърка. Боже! Той е жив! О, чакайте. Режем. Къде има ножица? Ножицата ли? Няма ли скалпел, че по-лесно ще бъде с него? Така. Добре, готово. Вече си без мозък. Така. Оооо! Франкенщайн! Ти ще се родиш! Така. Здрасти. Бъркаме в тази слуз. Какво става, бе? Ето го. Нашият нов мозък. Шефе, добре дошъл на белия свят. Уху! Направих го за бе. Къде има балончета сега? Трябва да спукам някой балонче. То нищо не виждам. О, тази вода мога ли да я изпия? What? Каква е тази течност, бе? Не изпада? О, не! Това е нереално. Трансплантация на очи? Първо, нека видя къде са очите. Ето тук вътре. Вижте колко много очички имам. Чакайте да ги изсипя ето тук. Изпадайте очички. Мале! Има дори различни цветове. Така. Воу! Ще си направя супа от очи. Черно! О, това черното ще го поставя задължително. Черното и бялото. Така, шефе, да ти изправим главата. Ето така, искам да ме гледаш. Свалям ти очилата, как мога да ги сваля? Защо не мога да сваля очилата? Ей! Добре. От тази страна го махнах. И от тази. А! Не! Тече му кръв от главата! Тече му кръв от главата! Бързо инжекция! Инжекция! Бац! Добре. Трябва да тече. Сега. Как мога да ти бръкна в окото, бе? Да ти го извадя, а? Ей! С... Моли, мога ли? Я? А! Добре, това ще бъде малко трудно. Но няма да успеям. Нека се огледам наоколо. С кое, според вас, мога да извадя око? Ми много ясно, че с това. Боже мой, какво направиха тези ръце? Те са опетнени! Еми, предполагам с пинцета трябва да го направя, не знам. Сега ще опитаме и ще видим. Така, човек, отвори си очите. Айде, де! Моля те, око излез. Защо не ще да излезе проклетото нещо?
Предполагам лазера трябва да играе. Шефен, отвори окото. Отвори! Хайде! Мога ли да му изпържи окото? Я да видим. А! Запихам го в окото! Оле, губи препогаче. Чакай, бот. Добре, спря да губи. О! Извадих го! Най-накрая! Така! Добре. Едното око е отвън вече. Еха... Той обаче ще примре, докато аз му сложа новите. Така. Готово. Вот. Спря да му изтича кръвта. Новото е сложено. Значи трябва много-много навътре да бъркна. Бръкнах му злата пръста и очите му изкочиха. Леле мале, това беше изи, но докато стане беше много хард. Така, сега режем му очите. Хайде, хайде. Така, готово, бързо инжекция, бързо инжекция. Добре, сега да му харесаме око. Много е важно да бъде с готини очи. Така, ето го черното. Okay. Това е като топче за билярд. Така, влезе. А! Остана ли? Къде е онова бялото? Ей, някъде го изгубих. Оф, деми, тогава ще сложа обикновено око с жена. Пич, обаче другото ще бъде обикновено. Така, влезай. И готово. Направих го. Какво повече искате? Супер, се справих! Сега обаче заслужавам да ти изпукам главата, защото 3 часа се чуя как да ти извадя проклетите очи. И така, започваме с последната мисия за днешният епизод, която е трансплантация на зъби. Здрасти, нека ти махнем това. Ей, защо никога не мога да ти го махна с ръка, трябва да го режа. Ми... С какво да го срежа? С ножица? Така. Кръц. Сега и от другата страна. Кръц. Готов си, мой човек. Изтича ли ти кръв? Изтича ти малко. Нека това го махна. Къде има инжекция? Какво е това, бе? Разна кутийка. Инжекция. Ето така, чакайте да внимавам аз да не се плъцна, че знаете какво става. Много лошо. Добре. Боц. И спряхме кръвоизлива. Добре. Кой зъб трябва... Леле, майко! Ужас, кой зъб трябва да ти сменя? Но той имаш много засмяна, бе, човек. Къде има зъби? Къде има зъби обаче? Аз не виждам къде има зъби. Или само трябва да ги извадя? А, тук има нещо. Тук има някакви малки зъбчета. Оле на майко. Така. Аз ги изсипах. Няма идея кое откъде е вече. Така. Това няма да ми трябва. Окей. Взимам малкия чук и да чупим. Така, махна го този. Чук, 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 чук. Чук, чук, чук. Кой е тук? Еми, добре си. Прилича ми на заек! Ужас! Добре. Сега, шефе, няма идея кой зъб трябва да ти сложа. Просто ще слагам. Ето така. Ей, той ти спадна в гърлото. Ужас. What? Сложих само един зъб и успях. Е, това не е реално. Хора, направо прекапах. Не си работа да си хирург. Та, до тук ще приключвам с днешният епизод. Косата ми стана направо мазало. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още с виртуалната реалност, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!